Здравейте, колеги, ние сме готови да започваме. Преди да започнем, един процедурен въпрос. Долу на лентата на Zoom има бутон чат. Ако отворите чата, ще можете вътре да пишете и да задавате вашите въпроси, на които доктор Цветанов в края на нашия вебинар днеска ще отговори. Планирали сме вебинара ще продължи около 35-40 минути и след това сме планирали 10-15 минути отговори на въпроси. Колкото повече въпроси има, толкова повече време ще стоим. Не се притесняйте все пак да задавате въпроси. Не го казах това нещо, за да не задавате въпроси. Така че сме готови да започнем. Искам първо няколко думи да кажа. Голяма част от вас са присъствали на други наши вебинари. Нашата цел е да ви запознаем с съвременните техники, съвременните новости в денталната медицина и нашата цел е да ви срещнем с талантливи успешни зъболекари в България, които да покажат и да споделят своя опит, не само аз и колегите от клиниката, в случая доктор Цветанов, живот и здраве по-нататък и с други колеги се надявам да ви срещнем. Така че искам да представя доктор Цветанов, който днес ще говори за композити. Според мен това е един изключително талантлив специалист, спрямо моята възраст, млад специалист, разбира се, но с достатъчно опит. Аз съм виждал негови работи, присъствал съм на негови лекции. Смятам, че днеска ще се забавлявате изключително много, особено всички нас, които обичаме композитите. Така че да не разводнявам повече темата. Доктор Цветанов, думата е ваша. Може да шернете екрана и да започнем Мерси, презентация. мерси много за хубавите думи. И да видим сега, само шервам. Окей, всичко Идеално, наред ли е? идеално е. Добре, идеално. Колеги, радвам се, че сте се събрали да чуете какво имам да ви покажа и какво имам да ви кажа. Благодаря много на доктор Венелинов. Когато така един успешен специалист каже такива хубави неща за тебе, е окриляващо. Днес ще поговоря малко за директните фронтални възстановявания. Приготвил съм няколко клинични случаи, които между другото до сега не съм показвал никъде. Така че дори някой от вас да ме е слушал или виждал някъде да презентирам, ще бъдат нови. Почти изцяло ще говоря практически. Няма да разводнявам и аз повече интрото. Аз ще действам нататък. Винаги обичам да започна с представяне на моите учители и да им отдам дължимото, защото те най-силно са повлияли моя професионален път. На първо място доктор Ивайло Рибагин, от който съм се учил доста дълго време, доктор Паскуале Венути. А, така, философията ми на работа и мисленето ми като зъболекар са изградени почти изцяло от него и доктор Иван Райчев, с който имам възможността да работя вече от доста време, рамо до рамо, и от който попивам всеки ден каквото мога. И сега, за да може всичко да е абсолютно открито, искам да кажа, че все пак имам някакви професионални взаимоотношения с компанията Мичериум. Всичките възстановявания, които ще ви покажа днес, са направени с композитите на Мичериум. И така от известно време водя курсове, практически, както и лекции за композитите на Мичера. Сега, днес ще поговорим за едно голямо предизвикателство, което е именно единичните композитни възстановявания в естетичната зона. Това наистина е предизвикателство, тъй като първо, че естетическите изисквания на пациентите към нас са много високи в тази зона. Тоест, те оценяват работата ни под лупа, както се казва. Освен това, ние трябва да постигнем една хармония между изкуственото възстановяване, т.е. изкуствените композитни материали и естествените зъби в съседство. Когато правим ансамбъл от зъби, целият фронт, тогава е малко по-лесно, но в случая ние трябва, въпреки метамеризма, който съществува между различните материали, ние да постигнем тази хармония и висока естетика. Но трябва да имаме и знанията, така че да можем да приемем това предизвикателство и да се справим с него. Сега подготвил съм клинични случаи, които съм подредил
от по-малък дефект към по-голям, ще започна с един много малък дефект. Като искам за начало да кажа, че изглежда елементарно, но понякога малките дефекти са доста трудни за работа и много често ги подценяваме и накрая резултата, който получаваме е не максимално добър. Освен това ще използвам този случай, за да акцентирам върху някои основни принципи при изолацията с кофердам, тъй като е доста подходящ. Виждате, има малка кавитирана лезия медиално на латерала. Сега, когато изолирам фронтални зъби, никога не обичам да маркирам местата на дупките по схемата, която е тази стандартната схема. Винаги маркирам местата на перфорациите директно в устата на пациента. Тоест, опъвам платното по рамката и след това с моливче маркирам средата на режещия тръп на всеки един от зъбите, които искам да изолирам. И след това вече перфорирам с перфоратор. Сега, първата стъпка от изолацията. Това все още, колеги, не е изолация с кофердам. Това е просто един поставен кофердам. Виждате, полето все още не е почистено. Кофердама не е инвертиран на места. Тоест, това е само една първа стъпка. Ние задължително трябва да преминем през втората стъпка, която вече е инвертиране на платното и съответно почистване на зъбите. Това вече повече прилича на изолация с кофердам. Виждате, в случая съм използвал клампа 212 на Q3D. Много често използвам тази клампа, когато имам да работя само един зъб. И освен това съм избрал да изолирам зъба, който ще работя и съседните два зъба. Не е нужно да имаме професионално око, за да оценим разликата всъщност между първата и втората стъпка от изолацията. Но тук искам да покажа нещо много по-интересно. Ако видим нивото на венеца без кофердам, можем да кажем, че лезията ни е разположена юкста гингивала, т.е. на нивото на венеца. Но всъщност след като поставим кофердама, забележете каква ретракция получаваме. Може би около милиметър и половина-два печелим и вече ясно виждаме границите на лезията, което ни позволява адекватно да почистим лезията, нейните граници, а след това да можем да финираме и полираме добре границите на нашето възстановяване. Тоест тази ретракция, която кофердама в случая ни дава, е безценна. Но тук се забелязва, че имаме още един проблем. Ето този венец, който се подава покрай платното. Тоест, ние все още не сме постигнали перфектната изолация на нашето работно поле. Затова има и една трета стъпка от изолацията, която е използването на такива допълнителни средства, каквито е, например, тефлона. В случая аз поставям тефлон в процепа между платното и зъба. Всъщност, тефлона е най-доброто средство за изолация. И поставяйки тефлон, ние вече сме сигурни, че сме изолирали добре нашето работно поле и че няма да се получи просмукване покрай платното. И след това вече започваме работа по нашата лезия. В случая това е препарацията. Просто съм направил почистване на кариозния дефект и след това въздушна абразия с алуминиев оксид. Използвал съм Aquacare. Това е матриксинга в случая. Виждате, избрал съм бъбрековидна матрица. В случая, въпреки че нямам проксимален контакт между централният резец и латералният резец, предпочитам да не го правя фрихенд, моето възстановяване, а да използвам контура на преконтурирана матрица, т.е. матрица, която съдържа в себе си някакъв контур. Разбира се, тук адхезивната процедура е проведена преди да поставя матрицата, тъй като в момента реално нямам достъп, така че да поставя адхезивния агент добре, т.е. да ецна и да поставя бонда добре. Преди това ецнал съм адхезивна процедура и след това поставям матрицата и клинчето. И в случая сме използвали така наречената Just Enamel техник, т.е. използвал съм единствено и само един емайл, за да направя възстановяването. Всички сте съгласни. Всъщност дефекта е малък. Не е необходим някакъв специален подбор на цветове. Мисля, че дори какъвто и емайл да хванете,
ще свърши работа, за да получим едно добро възстановяване. Виждате апроксимално как матрицата е създала един добър контур на нашето възстановяване. Естествено, имаме много излишъци, които след това ще финираме. Тук интересното, отново свързано с кофердама, което искам да кажа е, че ако забелязвате, вече съм отстранил клампата за кофердам, докато финирам. Защото тя много често влиза в конфликт с главата на моя наконечник. А платното в момента се задържа в апроксималните контакти на централния резец и кучешкия зъб. Съответно, тефлона, който е поставен в сулкуса, също поддържа платното и спокойно мога да отстраня клампата и да финирам през това време. Трябва да се прави ясна разлика между финиране и полиране. В случая използвам диск на 3M Soflex, за да финирам. Финирането е процедурата, при която ние махаме излишъците и оформяме нещо възстановяване. И когато вече то е оформено, преминаваме към всъщност полирането. В случая за полиране съм използвал материали на Мичериум. Това е козата четка на Мичериум. Тя определено придава един много хубав гланц и много добро полиране в края на нашата процедура. И всъщност това е финалният резултат от вестибуларно и финалният резултат от апроксимално. И защо всъщност наблягам толкова много на кофердама? Аз искам да започна да говоря в бъдеще все повече за кофердама. Има много предимства и винаги, когато е възможно да изолирам с кофердам и работя адхезивно, предпочитам да е под кофердам. Първо, вече видяхме ретракция на меките тъкани постигаме, която е страхотна. Освен това, постигаме контрол на влагата, който е задължителен, когато работим адхезивно. Но искам да подчертая, че имаме контрол на влагата, работейки под кофердам, само единствено ако кофердама е поставен правилно. Тоест, ако са спазени тези следващи стъпки след поставянето, за които говорих, ако бъде добре инвертиран, ако бъде използван тефлон на местата, където се налага. Иначе, напротив, кофердама има опасност да промотира по капилярен път просмукването на влага в нашето работно поле. Така че трябва да сме много внимателни с коректното му поставяне. Освен това, извинявам се много за шрифтовете. Не знам какво се случва, ама нещо не са шрифтовете, които трябва да са. Така или иначе няма значение. Продължаваме напред. Изолация получаваме на езика, бузите и устните. Тоест, а, те са отдръпнати настрани и не ни пречат, постоянно не ни влизат в работното и в зрителното поле. И не на последно място, безопасността. Знаете, всеки е изпускал нещо в устата на пациента. Дори да сме много внимателни, понякога ми се е случвало на конечника просто да изплюе борчето. И обикновено, ако не е много остър инструмента, пациента, ако го глътне, не е проблем. Той си преминава по стомашно-чревния тракт. Проблема е, ако се аспирира нещо от пациента. И всъщност тази безопасност и това спокойствие, което ни дава по време на работа, е изключително ценно. Знаете, инциденти в нашата професия са много неприятни. И освен всъщност тези протоколни и чисто медицински предимства, има много удобства на кофердама. Първо, мълчаливите пациенти. Ние имаме пациенти всичките, които много обичат да говорят. Значи говорят, даже дъвчат наконечника, докато е в устата. И освен това, други пък пациенти много обичат да постоянно да изплюват. Две капки вода им падне в устата и те се надигат да изплюват. А моите пациенти са легнали, аз работя седнал и се почват едни коремни преси непрекъснати за изплюване. Така че, всъщност, преодолявайки тези два проблема, вие до голяма степен изолирате човешкия фактор. И вече не трябва да мислите за този тип проблеми, дали пациента ще поговори, дали ще пипне някъде с езика, дали ще иска да изплюе, а вие се концентрирате максимално върху зъба, който работите, все едно работите върху модел. Освен това, получаваме една допълнителна свободна ръка, дали ще е наша, дали на асистента, от това, че не картираме непрекъснато бузи и устния език. И много важно, контраст, който ни дава кофердама.
Не случайно съм избрал да работя с сини опакерни платна. Все едно червеното е кръвта, която е под кофердама и тя непрекъснато се опитва по една стълбичка да се изкачи и да замърси нашето работно поле. И хубавото е, когато имате сини, контрастиращи с червената кръв платна, е, че вие много лесно може да видите, ако някъде се появи точица замърсяване върху работното ви поле. Ако използвате черни платна, например, или някакви транспарентни платна, тогава, въпреки изолацията, вие може да пропуснете такова замърсяване. И сега това е един слайд, който, ако някой има интерес към изолацията с кофердам и сега започва, препоръчвам да си снима. Това е набора от клампи. Всички възможни клампи, които са ви необходими, за да изолирате всеки един случай на фронтални зъби, стига той да е възможен да бъде изолиран. Никога не съм ползвал други клампи за фронтални зъби. Основните клампи са премоларни, каквато е, например, W2, използвам аз обикновено Wingless клампи за премолари и 212, която преди малко ви показах. Освен това, като допълнителни клампи, можем да използваме 106-цата. Вече Q3D пуснаха 106, преди време режехме 212 на половинки. В момента няма никакъв смисъл, нито финансов да режете, просто си поръчвате една лява, една дясна клампа на Q3D 106 и другите са бринкер клампите, като B4 е страхотна клампа за допълнителна ретракция на платното. Сега каква е разликата между основните и допълнителните? Основните клампи използваме, за да можем да задържим платното на място, а допълнителните клампи обикновено нямат силата да задържат платното на място, но могат да бъдат използвани за допълнителна ретракция на платното и меките тъкани, съответно в зони, където е необходимо. И така, продължаваме с клиничните случаи. Тук вече дефекта е малко по-голям. Виждате, че имаме провал на вече съществуващо композитно възстановяване. Получила се е фрактура тук, без конкретна причина и без нова остра травма в зоната, просто в резултат най-вероятно умора на материала. Постепенно се е получила тази слабост, която е довела до фрактура. Няколко снимки да оценим дефекта. Така изглежда инициалната усмивка на пациента. Пациента е колега. Виждате, че е момиче. Така че определено е влошена и неприемлива естетиката за нея. Винаги обичам да проверявам протрузията, когато ще правя възстановяване на режещия ръб на горен централен резец. Искам да проверя дали оклузията и най-вече динамичната оклузия, т.е. протрузивното водене, биха ми позволили да мога да възстановя режещия тръп максимално симетричен на съседния централен резец. И ако виждам, че има опасност да се наложи някакво селективно изпиляване на долните фронтални зъби, да го коментирам предварително с пациента. Винаги е хубаво това нещо предварително да се коментира с пациента, защото постфактум звучи леко като оправдание. Абе, тук трябва да пипна малко от долния зъб и пациента почва да си мисли, то нещо не си е свършил работата добре горе, те сега ще пипат долу. Така че е хубаво тук да се коментира, но всъщност това селективно изпиляване на долния фронтален зъб ще го направите след като направите възстановяването. Защото ако го направите предварително, вие не сте сигурни точно колко и откъде е да пипнете селективно. Така че тук проверяваме и все пак предупреждаваме пациента. Вижте, най-вероятно ще трябва да направим леко селективно изпиляване, ако не искаме единия ви централен резец да изглежда по-къс от другия. Това е случай, който завършвам в едно посещение. Тоест, при такова по-малко възстановяване не ми е необходим проект. Дали ще бъде дигитален или восечен проект. Затова директно правя поставяне на композитни маси с цел оценяване на цвета. Това е единствения метод, който използвам към момента за определяне на композитните маси за бъдещето възстановяване. Всъщност тук интересното е, че това са емайлови композитни маси. Емайловите композитни маси обикновено различаваме по яркостта им. Затова,
Когато оценяваме яркостта на композитните маси, този трик с манипулацията на снимката да направим черно-бяла е изключително ценен, защото тогава не се сугестираме вече от цветовете и от хромата, а наистина оценяваме само и единствено яркостта на естественият емайл и съответно на композитните емайли и можем да изберем кой да използваме. Това е една снимка с кросполяризационен филтър. Той всъщност премахва отблясъците и по този начин можем да оценим по-добре ефектите заложени в дълбочина. Малко по-късно ще кажа няколко думи допълнително за кросполяризационния филтър. Много удобен, когато се работи композити във фронта и не само. И тук съм си направил директен мокап. Директният мокап представлява скулптиране на композитен материал директно върху зъба на пациента, без да е направена адхезивна процедура. Тоест аз си взимам просто емайла, който съм си избрал от предходната снимка, която е за оценяване на цвета, и скулптирам някакво възстановяване, което да ми служи като проект. И от този проект всъщност аз си взимам палатинален силиконов ключ, който да подведе вече моето дефинитивно възстановяване. Винаги може да използвате директният мокап, за да прецените дали сте направили правилния избор на емайл от предходната снимка или трябва да направите нов избор, да промените избора, да изберете емайл, например, с по-висока или с по-ниска яркост. Освен това, можете да покажете на пациента, разбира се, без да си забива огледалото в зъбите, от някакво нормално разстояние, да погледне и дали харесва тази форма, защото тя до голяма степен ще наподобява формата на вашето дефинитивно възстановяване. По този начин, ако пациента одобри това грубо възстановяване, което сте направили, вие със сигурност ще имате успех, след като направите финното и красиво дефинитивно възстановяване на пациента. Тук вече изолацията е съвсем различна. Това е стандартна изолация. Имаме възрастен пациент. Предпочитам да имам широко поле на работа, да ми е удобно. Изолация от кучешки до кучешки. Виждате, щракнал съм две премоларни клампи на двата четвърти. Много обичам директно през платното да закачам клампите. Първо, че изолирам два зъба по-малко, прекарвам през проксимални контакти, не ми е необходимо. Второ, че по някакъв начин до някъде платното предпазва венеца от някаква лека травма. Освен изолацията, като препарация, тук съм отстранил остатъците от старото възстановяване и съм препарирал фаза. Обичам да препарирам фази. Това е един от начините да получим преход, който е добър и да скрием максимално добре границата между естествените зъбни тъкани и нашето възстановяване. Така че фази препарирам. След това съм направил въздушна абразия с алуминиев оксид. Използвал съм Aquacare. Задължително предпазвам съседните зъби. Виждате с матрица, тъй като пясъка е доста агресивен и може да нараните емайла на съседните зъби. Тук много интересно се е хванало, ако забелязвате, имам дупчица в аквакера. Всъщност нещо не ми работеше добре аквакера тогава. Усещах го, че нещо ми е слабичък и не бях видял. Случва се това, независимо какъв песъкоструйник използвате, след определен период просто вътре тръбите от агресивният пясък се пробиват и трябва да бъдат подменени в някакъв момент. Така че това е един добър съвет. Все пак да наблюдавате, ако започне да свисти въздух в грешната посока или досетите, че отслабва, може някъде да се е пробил хода, всъщност на канилата. Продължаваме с адхезивната процедура и след това започваме стъпка по стъпка. Всъщност, благодарение на силиконовия ключ, който съм взел от директният мокъп, съм изградил тази палатинална стена, която подвежда моето възстановяване. Използваме майл за палатиналната стена. След това съм нанесъл в случая фрихенд тази инцизиална рамка, която да отграничи моето възстановяване, да подчертае хало ефекта. След това съм поставил малко дентин. Виждате, че дентина
видимо прехвърля дори по-голяма част от фазата. Винаги прехвърлям с дентин фазата и това ми осигурява дебелина на композитния емайл, който да бъде по-тънък от дебелината на естествения емайл. Дебелината на композитния емайл в идеалния вариант е между 0,5 и 0,7 мм, което е доста под дебелината на естествения емайл. Затова винаги прехвърлям фазата с дентин и правя по-тънък композитен емайл. Особено ако работите с композитите на Мичериум, 0,6 мм изследвано е перфектната дебелина. Естествено, ние няма как да сме 0,6, няма как да го прецениме с точност, но със сигурност е хубаво дентина да прехвърли фазата и след това завършваме с повърхностния слой емайл. Виждате, тук съм прехвърлил до голяма степен върху естествения зъбен емайл от изкуствения. Формата го налагаше. След това ще видим, когато видим изглед от инцизално, че всъщност зъб 1.1 беше леко ретродиран навътре и за да мога да ги изправя в една равнина, просто изискваше малко допълнителен обем вестибуларно. Използвал съм момента, че възстановявам фрактурата на режещия тръб, за да мога да изравна формата на двата зъба. Тук апроксимално всъщност съм създал стената с обикновена целулоидна лентичка тип Mylar Strip. И след това съм завършил с полимеризация с глицеринов гел. Сега, има доста спорове дали да правим тази полимеризация или не. Така или иначе, за мен е добре да се направи. Тъй като всички знаем за кислород инхибирания слой, който имаме на повърхността и това, че глицериновия гел, доколкото е възможно, го елиминира. Сега, тези, които са скептици, казват, че ние така или иначе после с финирането ще отнесем кислород инхибирания слой. Проблема е, че ако ние сме работили добре и сме работили прецизно, особено в апроксималната част, където е оформена от матрица, ние е възможно да не провеждаме никакви финирни процедури. А да искаме само и единствено директно да полираме. Нали, вече уточнихме разликата финиране-полиране. И тогава, когато имаме един мек кислород инхибиран слой на повърхността, ние няма да успеем да проведем добро полиране. Защото за да успеем да полираме до блясък, ние трябва да имаме един твърд, добре полимеризиран повърхностен слой. Така че аз предпочитам да поставя глицерин накрая, няма да ме забави и да поляризирам финално под глицерин. И след това започваме с финирането. Виждате, все още не е завършено финирането, още ми виси малко зъб 1.1 медиално. Очертал съм с молив транзиторните ъгли на съседния централен резец. И се опитвам да ги трансферирам и да ги направя максимално симетрични в моето възстановяване. Транзиторните ъгли са нещо изключително важно. Всъщност те създават оптическата форма на зъба и от транзиторните ъгли до голяма степен зависи усещането, което създава този зъб. Те са силно рефлекторни. По всъщност дефиниция транзиторния ъгъл е прехода между вестибуларната повърхност и апроксималната повърхност. Но те са силно рефлекторни, силно отразяват светлината и всъщност те имат много по-голямо значение за формата на зъба, отколкото самите контури на зъба. Така че, създавайки едни симетрични транзиторни ъгли, ние създаваме усещане за симетричност и в двата централни резеца. И ако, да, говори се, че е хубаво, че да няма симетричност в зъбите, както няма симетричност в човешки организъм, да, вие може да създадете някакви леки разлики в, примерно, самия режещ тръп, но когато блеснат симултанно симетрични транзиторни ъгли, вашето възстановяване изглежда доста всъщност реалистично и създавате иллюзията, че този зъб е наистина естествен. След малко ще видим това нещо как се е получило. След като съм оформил, доколкото е възможно, симетрични транзиторни ъгли, съм отбелязал вече макроструктурата. Виждате с молив, че съм отбелязал на обяванията на вестибуларната повърхност на зъб 2.1. Опитал съм се да пренеса горе-долу симетрично с моливче да маркирам къде искам да получа някакви леки налобявания и много обичам със такива помакообразни гуми да имитирам това налобяване. Пробвал съм с борери, не ми харесва как се получава, доста е грубо. Трябва да използваме просто по-абразивни, финирни, а не полирни, финирни гуми. В случая това е гума Неве, която съм използвал, по-макообразна розова.
Много добра работа върши и бялата гума на Мичериум, която също е по-маковидна за тази работа. И така изглежда възстановяването след като сме завършили финирането. Вижда се вече и микроструктурата, която се е създала на зъба. Тук нямам конкретна снимка, за съжаление. И преди полиране. За полиране съм използвал в случая материалите на Мичериум. Това е паста B мичериумска с косата четка, която вече видяхме. И това синьо дисче с паста C. Синьото дисче от другата страна е меко, много прилича на филц. И всъщност, ако преди това сте провели добро финиране и полиране, това е инструмента, който ви дава вече наистина огледалния блясък на вашето възстановяване. И всъщност така изглежда възстановяването веднага след като съм свалил кофердама. Тоест тук имаме все още една дехидратация на естествените зъби в резултат на изолацията и изсъхването под кофердама, но все пак можем да оценим формата на възстановяването, което според мен е от основно значение в конкретния случай. И виждате какво добро преливане се е получило и симетрия на медиалния транзиторен ъгъл, което е ключово. Всъщност транзиторният ъгъл, както тръгва от естествения зъбен емайл, се продължава в нашето възстановяване. Ако успеете това нещо да го направите, вие всъщност по този начин си криете границата между зъба и възстановяването. Това е снимката с кросполяризационен филтър. Сега, тук започваме с грешките. Определено можем да видим, че ми липсват тези белезникави петънца, които се вижда, че са доста характерни за зъбите на пациентката. Въпросът беше, че реших този път да не ги пресъздавам, тъй като тук дебелината на нашето възстановяване е минимална. Ако тръгнем да пресъздаваме и белезникави петънца, е много вероятно те да станат прекалено агресивни и да почнат да се набиват прекалено много на очи. Затова реших първо да пробвам какъв ще бъде резултата без тези белезникави петънца и ако не е необходимо, въобще да не ги пресъздавам. Ако не, може на следващото посещение като корекция да се опитаме да ги допълним, което така и не се случи всъщност. Така изглежда нашето възстановяване отстрани. Вижда се все пак прехода между възстановяването и естествения зъб. Нормално е да има някакъв преход. Просто, че той реално и наживо на практика е незабележим. Така изглеждат вече на контролата зъбите рехидратирани. Преди и след. Ето е тази протрузия, вече след възстановяването. Тук се наложи леко селективно изпиляване на зъб 4.1, за да може режещите ръбове така да са максимално симетрични и да не изглежда единия зъб, в случая 1.1, малко по-къс. Ако оставиме да води само единствено зъб 1.1, което най-вероятно е една от причините за предишния чипинг и фрактура на възстановяването, е много вероятно скоро или по-нататъка да се получи отново чипинга. Така че една добре балансирана оклузия, динамична, в тези ситуации е изключително важна за дългосрочния успех. В случая селективното изпиляване от долните фронтални зъби е в рамките на емайла. Пациентите ми до сега никога не са имали чувствителност. Обикновено го правя с диск на Soflex. Да, взимам един нов диск, който е малко по-абразивен и правя това селективно изпиляване. И ето го изгледа от инцизиално. Всъщност това е изключително ценен изглед, докато работя с зъбите, когато провеждаме курса с доктор Венелинов, всъщност ще правя демонстрации и тогава ще се види много ясно, че много често и постоянно, докато работя, поглеждам в огледалото от инцизиално. Това ни дава една друга перспектива, която ни позволява да оценим формата триизмерно. И всъщност тук се вижда лекия дефицит на обем, който трябваше да компенсираме и всъщност дори не е и напълно компенсиран на зъб 1.1. И че той изглежда малко по-навътре и малко по-хлътнал от зъб 2.1. Това всъщност наложи заливането на малко по-голяма част от вестибуларната повърхност на зъба, но виждате изпъкналостта медиално, която съм успял да пресъздам максимално симетрично
Имайте предвид, че колкото по-близо е дадена зона до средната линия между двата централни резеца, толкова по-критична е тя за добрата естетика. Тоест, окото на гледащия първо се фиксира възможно най-близко до медиалната, до средната линия. Определено можех в инцизиалната зона да се справя малко по-добре. Виждате, че ми липсва симетрия, имам една изпъкналост в средата на клиничната корона на моето възстановяване. Малко изисква финиране допълнително, въпреки че реално това нещо е незабележимо, поне за мене, като гледам от вестибуларно. Видях си го на снимката. Това е снимка с флуоризационен филтър. Тук много ясно се виждат границите на нашето възстановяване композитно, а обикновено композитите флуоресцират малко по-силно от естествения емайл и тук много ясно се вижда тази по-силна флуоресценция и можем да видим точно колко сме припокрили от вестибуларната повърхност на зъб 1.1. И така изглежда финално нашето възстановяване на контролата. Както казах, пациента е колега, така че се беше подготвила и даже с червило за контролната визита, за да може да я снимаме и да направим една красива снимка. И сега, както виждате, колеги, всъщност денталната фотография е неизменна и голяма част от работата при фронтални възстановявания, независимо то композитни, керамични. Така че, за да можем да се развиваме, да прогресираме, да оценяваме случаите си, да ставаме по-добри, да направим правилна преценка за цвета, това е нещо, което е задължително и трябва да се снима наистина. Това е кросполяризационния филтър, с който правя онези снимки, където се премахват от блясъците и се виждат добре ефектите заложени в дълбочина. Ето това е един пример за такава снимка. Ако гледате в ляво, зъб 1.1 е композитно възстановяване, което е горе-долу фрактура на половината клинична корона. Виждате снимката вляво с филтъра, премахнати от блясъци, колко реално и добре се оценяват ефектите заложени в дълбочина и в дясно всъщност снимката, която си е без поляризационния филтър. Сега аз нямам никакви взаимоотношения с тази фирма, тя е на Intrafotos, но тъй като ви го показвам този филтър, съм ви пуснал едно QR кодче, ако искате да си сканирате, ще ви изпрати към сайта, съответно на Intrafotos. Има за най-различни светкавици, който има интерес, може да си го поръча и да започне да снима и да прави оценка с поляризационния филтър. Същия има и на биоемулаторите, този е малко по-бюджетен, но пробване върши чудесна работа. Сега, освен филтрите, можем да правим и такива едити на самите снимки на компютъра, така че да виждаме още по-ясно ефектите заложени в дълбочина. Тук много ясно, когато понижа експожера и дигна контраста, се вижда границата всъщност на възстановяването на зъб 1.1 и много по-ясно и много по-набити стават ефектите заложени в дълбочина, когато искаме да ги оценим добре, дали сме се справили добре, дали нещо сме пропуснали или предварително, когато искаме да видим кои са ефектите, които ние трябва да пресъздадем в нашето възстановяване. И освен това, вече казахме, това да направим снимката черно-бяла ни помага да оценим добре яркостта. Яркостта на естествения зъбен емайл и яркостта на композитните емайли. Всъщност това става много лесно, просто на всяка една програма, която позволява някаква корекция, сатурацията на нула и снимката става черно-бяла. И сега, тъй като вървиме от по-малък дефект към по-голям, стигаме до един сериозен дефект, който още като го видим е ясно, че тук е много трудна ситуацията. Имаме счупени и двата централни резеца, 8 годишно момче, те все още са в пробив. Знаеме, че изолацията ще е изключително трудна при тази ситуация. Имаме смесено с зъбия, канините все още са млечни. Така или иначе, трябва по някакъв начин да приемем предизвикателството и да се справим с него. Сега, тук в фотодокументацията, като цяло на случая, има какво да се желае, но ще поговорим малко и концептуално
м- как преминава при мен протокола при такъв случай. Защото той обикновено е стресов. В първия момент, като видите тези два счупени централни резеца на 8 годишно дете и се чудите откъде да я подхванете. Първо задължително една рентгенова снимка. Виждате двата централни резеца все още с незавършено кореново развитие. Т.е. тук се опитваме максимално да избегнем ендото. На рентгеновата снимка наблюдавам дали ще видя някъде коренова фрактура. В случая може би има някакви леки съмнения за единия зъб. Така или иначе ние нищо смислено не можем да направим, освен да оставим организма да видим дали ще се справи. Не се вижда такава коренова фрактура, нито пък има патологична подвижност на някои от зъбите, така че те да бъдат загубени. Правиме си фотоснимки. Хубаво е на това посещение или на следващото да направите една електроодонтодиагностика. Не толкова, че тя ще ви постави конкретна диагноза, а е хубаво да имате началните стойности, за да може да проследявате след това случая в динамика. Винаги поставяме анестезия на пациента, защото след тази травма и психическата травма за детето е голяма. Винаги може леко да залъжете да поставите анестезия, но започнат ли болки после, докато почнете да работите, със сигурност ще изгубите пациента за в бъдеще. И трябва да проведем задължително за мен грижа за дентинната рана в това посещение. Тоест трябва да направим изолация още в първото посещение под анестезия и да запечатаме с IDS или ако имаме открита пулпата да запечатаме директно, но трябва да се опитаме да съхраним тези зъби витални. И след това на края на посещението взимам отпечатъци. Тоест тук вече трябва да работим с зъботехнически проект. Дали ще бъде той аналогов, дали ще бъде дигитален, няма никакво значение. Както работите така, но трябва да вземем и отпечатъци, за да се направи проект. Това вече е на второто посещение, когато предстоят изгражданията, т.е. тук вече на първото посещение съм направил изолация, вижда се на зъб 1.1 IDS-а, който е проведен, т.е. освен адхезивна процедура, тук съм поставил и съвсем малко, личи си, течен фотополимер, така че да се получи запечатване на дентинната рана. Тук на снимката съм поставил композитни топчета от два вида дентин и два вида емайл. Виждате, дентина съм разположил по-скоро в средната трета на зъбите, за да го оценя, докато емайловите маси съм разположил върху режещия тръп, като за да можем да оценим емайловите маси, както се разбрахме, най-добре е снимката да е черно-бяла. И тук изолацията е много интересна. Значи, то, че е драма с изолацията е ясно, но ние трябва да се опитаме да я реализираме. Използвал съм тези клампи 106, които казах, че са допълнителни и че няма да могат да задържат платното на място. И това до някъде е валидно и в този случай, защото реално платното тук се държи странично в контактите между третите и вторите. А тези клампи 106 са по-скоро за допълнителна ретракция. Но те са защипани много дълбоко под венеца. Виждате колко големи изглеждат зъбите в момента изолирани и колко къси изглеждаха в устата. Това е защото тук сме дълбоко под венеца, за да може да штракнат клампите под екватора. Задължително анестезия. Както казах, има какво да се желая от фотодокументацията, но така стресово е, когато се работи на 8 годишно дете в подобна ситуация. Освен това, винаги си нащрек дали някой от клампите няма да се размърда или да изхвърчи. Но тук можем да видим така една основна стъпка, където е изградено цялото дентинно ядро на двата централни резеца. По проекта е взет силиконов ключ, с който е изграден съответно палатиналната стена на двата зъба и инцизалната рамка. И след това е изградено дентиново ядро, като след лека манипулация на снимката се вижда по-ясно как са загатнати отдолу с дентинова маса мамелони, поставена е опалесцентна композитна маса между мамелоните и леко върху тях и освен това са пресъздадени едни белезникави петънца с бял композит с среден опацитет, така че да пресъздадем
все едно леки структурни дефекти в емайла, които са изключително характерни за емайла в тази възраст и които забелязах всъщност, че ги има в страничните резци. По-късно ще видим как изглеждат. А, искам да кажа, че е много важно да се разбере, че мамелоните, налобяването на режещия тръп и налобяването на вестибуларната повърхност са взаимно свързани елементи. Виждате как налобяването между мамелоните отговаря на налобяването на режещия тръп. И това е така, защото това са елементи от зъбната структура, които се формират по време на вътреутробното развитие на зъба. И те са взаимно свързани. Така че мамелоните и налобяването на режещия тръп не се просто някъде в пространството позиционират, а те трябва да бъдат в някакво съотношение помежду си. И виждате сега колко късички всъщност са зъбите и колко дълбоко под венеца. Вижда се и травмата все още някъде около седмица след възстановяванията. Все още има травма на венеца, така или иначе венеца е нещо, което ще заздравее. Тук зъбите вече са рехидратирани. Виждате тези белезникави петънца, които съм пресъздал и може да оцените и белезникавите петънца на латералите. Всъщност, тези белезникави петънца, те не трябва да са първото нещо, което окото вижда. Те трябва да са леки, загадъчни, но същевременно да създават едно усещане за естественост. И да създават една иллюзия и да залъгват окото, че това е естествен зъб. Защото, както виждате, примерно, възстановяването ми на зъб 2.1 не е станало с възможно най-добрия опацитет, който ми си искал. Изглежда леко прозрачно, транслуцентно, изглежда ленко синкаво. Но всъщност тези белезникави петънца, които съм заложил вътре, успяват до някъде да скрият тази грешка, която съм допуснал. И това е снимката с кросполяризационния филтър. Виждате добре опалесцентната зона, която се е пресъздала. Има едно загатване на мамелони, деликатните белезникави петънца, заложени в дълбочина. Това налобяване на режещия тръп, което е много характерно, което веднага привлича вниманието. Всичко това са илюзии, с които ние успяваме да прикриеме естествено неперфектните си възстановявания. Те никога не са перфектни, защото ние не сме Господ. Но се опитваме да създадем тази иллюзия и в случая иллюзията за мен е успешна. И всъщност това е начина, по който завърших тези възстановявания. В усмивката на пациента те бяха почти неразличими за професионално око, особено пък за око на човек, който не е зъболекар. И проследихме естествено зъбите на първия месец, след това на третия месец. Виждате, те наистина зъбите все още са в пробив. Колко динамично се развиват нещата с нивото на венеца, само за един месец. Така или иначе, нашите възстановявания се държат добре във времето. И така изглежда на третия месец, когато дойде за контрола. Зъбите реагират добре. За сега реагират и двата на ЕОД, което е чудесно и се надявам кореновото им развитие да успее да завърши. Това ще е един огромен успех, ако тези зъби успеят да се завърши кореновото развитие, ние сме успели да ги запазим витални, освен това са с възстановена цялост. Така, предстои ни курс с доктор Венелинов на 10-11 май. Той сега ще ви каже малко повече за него. Това е QR код, който ще ви отведе към страницата на събитието, така че доктор Венелинов, заповядайте. Краси, благодаря ти за много хубавата лекция, доста показателна. Аз си нахвърлих няколко въпросчета, които ще питам малко по-късно. Иначе това, което искам да обявя на колегите е, че живот и здраве началото на май месец, 10-11 май, планираме с доктор Цветанов да направим един курс за възстановяване. Това, което гледахте днеска по на презентацията, като идеята е той да сподели с вас практически опита си, да може вие да тествате, да поработите малко с композитите на Мечериум, за да може все пак да видите как се получават нещата. Това, което доктор Цветанов показа в момента, изглежда страхотно и аз мятам, че
Възстановяването на единични зъби са може би едни от най-предизвикателните от гледна точка на това, че наистина трябва да имитираш цвета, структурата и прозрачността на съседните зъби, естествените зъби. И аз мятам, че доктор Цветанов много добре се е справил и има много неща, за които да ви научи. Така че, ако имате желание, може да сканирате кода и съответно от сайта, от координатите или по имейла, или по телефона да се свържете с нас, за да ви запишем за неговия курс. Така си благодаря ти за това включване. И аз благодаря за вниманието на присъстващите. Има много неща, които имаме да кажем. Определено преминах доста набързо и стегнато през тези случаи. Много неща има за коментар. Ситуациите са трудни, но ще имаме време да обсъждаме повече. Надявам се началото на май месец. Абсолютно. И сега виждам, че аз съм задал 3 въпроса. Колегите може би още се притесняват да задават или те първо ще почнат да задават въпроси, така че аз започвам с моите въпроси. Да. Първо, спомена, че търсиш дебелината на композитния майл да е по-тънка от дебелината на естествения майл. Защо го правиш това нещо? Защо търсиш по-тънка дебелина на композита, на емайловия композит? А, Когато правим подобни възстановявания, винаги залагаме ефекти, които са в дълбочина и в областта на дебелината на дентинното ядро. Когато дебелината на емайла е повече от 0,7-0,8, вече премине към 0,9 или 1 мм, обикновено той става прекалено опацитетен. Тук в случая говориш за Реално композитния майл. композитния емайл. Окей. При което той става реално много опацитетен и скрива абсолютно всички ефекти, които сме се опитали да заложим в дълбочина. И всъщност това е едно от най-големите предизвикателства при послойното нанасяне, особено от началото, когато се започне да се прецизира дебелината на дентините, които се залагат, защото ако те се поставят в дефицит, това неимоверно води до поставяне на по-дебел повърхностен емайл композитен и след това всички опити за поставяне на някакви опалесцентни маси и на мамелони или някакви ефекти биват скрити от композитният емайл, защото става доста опакерен, доста бял и съответно и възстановяването обикновено става по-бяло, отколкото сме си представили. Се получава просто едно бяло петно в устата на пациента и в общи линии губим всички усилия и ефекти, които сме се опитали да пресъздадем. Супер, много ти благодаря за този въпрос. Другият ми въпрос е кога предпочиташ селективно изпиляване на антагонисти и в кои на възстановяването? А, Това е клиничният случай с централния резец, на който при ръбцовата захапка при проверката каза, че се налага леко селективно изпиляване на антагониста. Значи аз при проверката първоначално мога само да предположа. Не съм Мгм, сигурен, но в общи линии, когато пациента протрудира до ръб срещу ръб, ние горе-долу окомерно гледаме дали ще имаме място да пресъздадем режещия ръб с ниво симетрично на съседния централен резец. И ако виждаме, че долния зъб навлиза в това пространство, обикновено имаме едно на ум, че най-вероятно, ако искаме да са симетрични, ще трябва мгм, да пипнем от долния зъб и аз просто предупреждавам пациента. Да знаете, че може да се наложи, ще видим накрая, но може да се наложи селективно. След това си проверявам с артикулационна хартия, протрузивното водене, до ръб срещу ръб. И ако видя, че води само единия зъб, съответно, който сме възстановили, трябва да получа някакво така симетрично и балансирано водене между двата централни резеца. И докато не го получа, реално аз трябва да пиля или от моето възстановяване, или от антагониста. Ако почна да изпилявам от моето възстановяване, след един момент той ще започне да изглежда по-къс. да, И това е логично. момента, в който спирам и казвам, ако искаме идеална естетика, трябва да пипна малко от долния зъб, както ви казах. Обикновено към това прибягвам, когато имам единични възстановявания, защото реално тогава не влияе на оклузията като цяло. Аз съм Да, заключен в оклузията, която има към момента да. и това са ситуациите, в които най-често прибягвам към селективно изпиляване. Окей. И още един въпрос имам за случая с фрактурния зъб при детето. Да.
В Двата, които кои, са. какво е твоето мнение? В кои случаи? Моля? Тези, които Не са те чу. двата. Единия последен, мисля, че беше последния клиничен случай, в Да. който каза, че можем да избегнем ендото. В кои случаи според тебе можем да избегнем ендото и в кои случаи трябва да се направи ендо на зъба? Значи аз ендо на зъба, докато няма оплаквания, не бих направил. Дори да ЛД-то да е 0, 1 или 2 години бих го изчакал, защото има много случаи, регенеративните възможности на децата са много силни и е възможно виталитета да се възстанови дори след много дълго време. Дори да имаме потъмняване на зъба, има описани случаи, аз лично не съм имал, но има описани случаи, при които известно време след потъмняването на зъба той сам възстановява цвета си. Така Мгм. че докато няма оплакване или докато не видя на рентгенова снимка ясни периапикални изменения, не бих препоръчал ендодонско лечение на тази възраст. Ясно, добре. Благодаря ти. Освен с ЕОД ги проследявам и рентгенографски случаите, това не знам дали стана ясно. Първата година на 6 месеца, след това веднъж в годината, като трябва да се има предвид, че това проследяване трябва да протече доста дълго време, защото късната некроза обикновено настъпва около 8-та година. Тоест задължително проследяваш с 8 години с рентгенови снимки. Минимум. Въобще не им Разбрах. давам срок, казвам им, че цял живот трябва да си имате едно на ум за тия зъби и да ги следят. Ясно, разбрах. Добре, благодаря много. А, Моля. не виждам в чата повече въпроси. Да Явно дадем съм 3 бил много секунди на изчерпателен. колегите. Моля? Много изчерпателен явно съм бил. Абсолютно, абсолютно. Нека да дадем още 30 на секунди на колегите. Ако искаш, може да споделиш твоите канали в Facebook и в Instagram. Да. Ако колегите имат въпроси. Колеги, който от вас не ме следва, ще се радвам да ме последва в професионалните ми страници в Facebook и в Instagram. Стремя се да качвам и по-интересни случаи от време на време и това е начин, в който ще можем да поддържаме връзка и за в бъдеще. Супер. Имаме един въпрос от Калуян Калинов. Не се ли притеснявате от посооперативна чувствителност след IDS, Immediate Dentin Sealing, поради ецване при фрактурирани зъби и наличие на тънък надпулпен дентин, както при зъб 5.1 в случая? Предполагам едно, може би сте имали Да, предвид. да, да. Това е готин въпрос. Притеснявам се да ецвам. Много често използвам в такива случаи, например, шесто или седмо поколение адхезив, при който след почистване на работното поле, изолацията с кофердам, директно поставям адхезив върху дентина и отгоре течен фотополимер. Тоест не ецвам дентина в тази ситуация. Защото да, Тогава, притеснявам се. тогава аз забивам следващия въпрос, ще ми стана много любопитно. А в кои случаи би ецнал дентина? Тоест колко дебелина на дентина над пулпата би искал да имаш, за да си позволиш да ецнеш дентина? Ами Или това никога не определено е нещо субективно. Примерно последния случай, зъб 2.1 бих си го ецнал спокойно. Мгм. Зъб 1.1, предвид и рентгеновата снимка и клиничната находка и розовеенето на реално на пулпата под тънкия дентин, защото клинично имаше тук направо розовеене, Да, не бих посмял. Тоест, да, определено, ако виждам отдолу проекцията на пулпата през дентина, не бих посмял да ецна. По-скоро така бих го определил. да, окей. Още един въпрос от Сибел. Здравейте, има ли случаи, в които предпочитате да няма кофрадам и ако да, в кои? Това въобще е Никога доста не интересно. предпочитам да няма. Има методи за справяне без кофердам, разбира се. Кофердама не е единственото средство за изолация, дори бих казал, че най-великото средство за изолация е тефлона. Ако не мога да поставя по някаква причина кофердам, бих мислил за много обстойна изолация с тефлонови ленти. Аз ако ми позволиш се намеся, защото съм имал случаи с много неприятни коси фрактури от вестибуларно към палатинално, даже Мгм. включително на една съученичка на сина ми в 6, 5 или 6 клас беше паднала и си беше разбила двата предни зъба. Фрактурата стигаше почти до ръба на венеца, а централите, значи не е било 5 и 6 клас, трябва да е била тогава 2 трети клас. Зъбите не бяха пробили много, т.е. наполовина бяха пробили, не се виждаха екваторите и реално погледнато не успях по никакъв начин да задържа клампата на зъба. Нямаше никакъв шанс да го направя. И затова взех решение да сложа тефлон, както каза ти, да изградя зъба, като аз в тези ситуации винаги предупреждавам родителите
че все пак не мога да гарантирам за адхезията при условие, че не съм сложил кофердам и ще следим зъба и евентуално може да се наложи след няколко години или 3, 4, 5, 6, 8 години, ако видим микропросмукване от състояние по ръба на възстановяването, да се може да го преправим. Но слава Богу, пък тогава вече, когато детето не е травмирано, се разбита уста, изпаднало в стрес, че влиза в заболекарския кабинет, че е много по-лесно, пък и като стане на 16-17, ще смятам, че е много по-лесно се работи, отколкото когато са 9-10 годишни, нали, защото тогава съм забелял, че най-много се чупят зъбите. Да, да, 9 е за учебник. Просто 9 годишните са абонирани. И аз и Да, моите да, наблюдения са такива. Това е много интересна тема. Мога и аз да добавя нещо. да. А, Сега бих се опитал да поставя кофердама, ако не мога да го защипя под костата фрактура, директно палатинално върху ругите на непцето. Това означава, че вие след като поставите кофердама, ще ви се разкрие част от венеца, но реално ще получите ретракцията на устната и ще предпазвате евентуално от докосване с езика или изстрелване на слюнка от а, карункулата Долното под лист. езика. Да. А след това тази част от венеца, който ще е кървящ, защото вие сте го травмирали с клампата и освен това и от самата травма и ще е разкрит, ще го изолирам с тефлонови ленти, които дори бих предпочел да го облекат отгоре, не само да са в М, сулкуса. Това е единия вариант. А, Исках и нещо друго да добавя. М, но сега не мога да се сетя. Но определено тефлоновата лента спасява. И другото е, че можем да направим, като да сложим, като направим изолацията с тефлонови ленти, евентуално можем да си направим нещо като предварително изграждане, като екватор, който да бъде без кофердам, но да ни позволи на втора стъпка да поставим кофердама, защипвайки под този екватор и всъщност по-голямата част от нашето възстановяване да бъде вече след това под кофердам. Това са варианти, но не винаги са и те възможни. Да, да, за съжаление, при децата наистина не винаги е възможно и има ситуации, в които наистина е трудно да се справим, но факта е, че трябва да се справим по някакъв начин, защото в тази Да. ситуация децата нямат много избор, а родителите са вече в див стрес, Да. ако се случи подобно. Истината е, че изолацията при последния случай беше много трудна. На снимка изглежда супер, но аз си се измъчих в устата, нали, реално. И това е Трудно за изолация. нас. Изолация е след няколко проби на варианти. Това беше последния вариант, всъщност. Тук съм Мгм. пробвал няколко варианта. Това беше единствения, който стана. Така, имаме още един въпрос от Самуил Спасов. С какъв инструмент нанасяш малките порции бял композит в последния случай? С какъв инструмент? Обикновено използвам фисурата. Мгм. Тя мисля, че не е Lemarte. Фисурата е един зелен инструмент. От едната страна има едно тънко конусче, от другата страна прилича на много тънка сондичка. Взима много малки порции композит. Това е пъстообразен композит на мичериум, който е белезникъв бял композит, не е буичка, така че реално много малки порции ги разтивам под увеличение. И А, аз само ще добавя въпрос към, под въпрос към този въпрос. мгм. Ползваш ли композитни бои, тези, които са като течлив композит, които са? Или работиш само с композитни бои? А, Ползвам композитни бои, много рядко Мгм. ми се случва. Но има неща, за които те са неизменни. Например, Мгм. няма как да пресъздам пукнатина, независимо дали тя е белезникава или е пигментирана в кафеникаво, Мгм. без да използвам боя. Да. Окей, Също още. така, моля? Да, извинявай, извинявай, довърши. Също така при някакви инфилтрации дентинови, ако искам да пресъздам тип много възрастен зъб с инфилтрация и пигментация в дентина, също обикновено се налага да се ползват бои, които могат да бъдат използвани само като бои или могат да бъдат използвани за умесване и модифициране на дентините. Мгм. Но това са вече много, много сложни техники, неща, които рядко се прилагат, но е хубаво да имаме тези възможности. Синя боя не ползвам. На този етап от кариерата си се разграничавам от синята боя. Вярвам, че има добри опалесцентни маси, които могат да свършат необходимата работа. С синята боя трябва да си наистина много прецизен в количеството, което слагаш, защото в един момент може да прекалиш и да го
буквално да го боядисаш зъба в синьо, което ще стои много изкуствено, а после трябва да развалиш абсолютно всичко, за да можеш да го оправиш. Така че има колеги, които се справят между другото много добре с боите, но аз също лично предпочитам да го докарам от към прозрачност на материала, а не от към оцветяване. Да. Но то не казвам, че това е грешен начин. Още един въпрос от Калоян Калинов. Имате ли практика да поставяте калциево хидроксиден препарат върху пулпната проекция при тънък надпулпен дентин, когато се притеснявате от тоталното ецване? От тотална ецване. Да, да. Това е много готино. Определено. Не само при фронтални, при дистални случаи, когато е малко по-дълбоко, поставяйки калциев препарат, по този начин до някъде се чувствам по-спокоен, че в най-дълбоката си част, там където е най-полупарен дефекта, всъщност сетващият материал няма да достигне до дентиновите тубули и това е нещо, което ни дава известна сигурност и не би повлияло при фронталния зъб по някакъв начин на цветоусещането и на цвета на финалното възстановяване, така че да, хубаво ме подсеща колегата, правил съм го това нещо, работи. А под каква форма ползваш калциевия хидроксид? Аз ползвам дикал, имам само дикал в кабинета, А, като искам да сложа калциев хидроксид, слагам дикал, такъв калциев хидроксиден цимент. как се оправиш с дикала, защото той е много такъв... Аз също понякога ползвам дикал, много е труден за аплициране. Аз с топченце, много фино малко топченце го нанасям, даже го размесвам направо така с топчето върху хартийката Ага. и цък, просто го поставям, като винаги се стрема да го поставя и повече да не го пипам. Тоест, Да, много защото никой внимавам с път пипа. аплицирането да бъде максимално прецизно. Абсолютно. Супер. Добре, ами не виждам повече въпроси, така че ако няма повече въпроси, да благодарим на доктор Цветанов за днешния ден. Аз ви Днешната благодаря. вечер, то почти вечер, навънка е тъмно. Благодаря и на вас всички, че се събрахте да бъдем днеска. Така ще ви пожелая хубава вечер и се надявам този месец да имаме шанса поне още веднъж да се видим по някаква тема. Така че следете нашите канали в Facebook, в Instagram, на страницата, за да можем да бъдем отново с вас и да ви запознаем с нови интересни теми и събития. Доктор Цветанов, благодаря още веднъж. И Хубав аз ден и благодаря. приятна вечер на всички. Чао! Чао!